Когато се прибрах бях като свиня, забарих в нашето легло съм. Ей! Фейсбук зуба. Чоки След малко, след малко. Това началото на... Началото... Дай някой коя знаеш. Кастофоро е запил сега на това. Веднъж. Окей, че правим за циганите, окей. Давай същата мелодия някой друг. Аз? Дай, Давай. беше следователно. Веднъж когато се прибрах пиян като свиня. Не, много ме стият, много ме стият. Се прибрах пиян като свиня. Се прибрах пиян като свиня. Заварих в нашето Андре съмнително бомбе. Заварих в нашето Андре съмнително бомбе. И питам женичката, кажи ми миличка, кажи бомбе в нашето Андре. Какво е той бомбе в нашето Андре? Пак простак, простик цилик, се правили срещи. Това е бомбе, а нощното гърбе. Това не е бомбе, а нощното гърбе. Моряк съм бил. Моряк съм бил и плавал съм. Моряк съм бил и плавал съм. В Северно море, але бях видял. Овчите коне. Като кърне. Бях видял. Овчите коне. И после пак веднъж когато се прибрах пиян като свиня. Заварих в нашето легло съмнително пето. Заварих в нашето легло съмнително пето. Питам женичката, кажи ми миличка, какво е той петно в нашето легло? Какво е той петно в нашето легло? Глупак простак и дяцелик, за каква ме мислиш ти? Стимай! Ама дай му! Аре, бе! Дай какво казваш? Свири малко! Какво? Ти какво? Може и мета, бре, ама нещо да се Знаеш, Бог? Иди ръке! Не,